Здравейте с новините в 12. Откриха мъртва българка, издирвана след наводненията в Испания. Все още няма контакт с втори наш сънародник, изчезнал при водната стихия. Това съобщи в ефира на Събуди се доктор Фирас Алшарани, който е лекар във Валенсия. Имаме ли вече официално потвърждение от българските власти? Въпрос към Анна Карадакова. Ани. Здравейте! На този етап от Генералното ни консулство в Валенсия или от Външното министерство не могат да потвърдят за българка, загинала при бедствието в Валенсия. Информацията дойде в ефира на Събуди се тази сутрин на Понова от доктор Фирас Алшарани, който, знаете, е доброволец още от самото начало и помага в пунктовете, където бедстващите търсят помощ. А до него вчера е достигнала информация, че близките вече са разпознали жената и са потвърдили, че тя е с български произход. Но всъщност оказва се по информацията на Външното ни министерство, че процедурата за потвърждаване на жертва при такова бедствие е наистина трудна, като до момента испанските власти са потвърдили самоличността на едва 40 от всички до момента открити жертви на мястото на бедствието, като затова е необходимо както близките да подадат информация до полицията, така и да дадат ДНК, за да може да се потвърди самоличността. Междувременно и министерският ни съвет излезе с важна информация. По разпореждане на служебния премиер Димитър Главчев, държавата ни е готова да окаже съдействие при искане от страна на испанските власти, като можем да задействаме механизма за гражданска защита за оказване на необходимата помощ. Държавата ни е в готовност и да предостави всички необходими материали за подпомагане на бедстващите, като например одеяла, палатки и други пособия от първа необходимост. А бедствието там остава все така тежко и намирането на бедстващите хора е трудно за властите на място. Разказ, обобщение за картината към днешния ден, пети след случилото се бедствие, разказваме сега. Близо 2000 души продължават да са в неизвестност след бедствието, ударило Валенсия в началото на тази седмица. По последна официална информация от българските власти, две от имената в списъците са на българи. Появи се информация обаче за единия от тях. Вчера беше осигурена, че има една жена, която вече се е познали и нейното семейство точно в Пайпорта, който най-много бехме тревожени, че нещо е станало тази жена в Пайпорта. А иначе общо взето българи, които живеят, имаме контакт и виждам, че много са загубили къщи, загубили материални щети и коли, основно колите, като не беха удовени хората на време изобщо. Почистването след опустошителното бедствие в квартал Пайпорта, където е намерена и българката, на този етап изглежда невъзможно. Сърцето ти се къса, защото буквално не е останал град. Всичко над метър и половина височина е оцеляло. Всичко под това ниво е унищожено. Мира. Тези кадри са заснети от Франциско вечерта на 29 октомври, когато вълната от вода и кал идва без предупреждение. Когато се случи, не мислех, че ще е толкова лошо. Но като дойдох да видя, бедствието беше пълно. Всичко е унищожено. Всичките ми пари са вложени тук. Сега нямам нищо. Въпреки хилядите доброволци и помощта от армията и неимоверните усилия, едва през уикенда пожарникари успяват да проверят за хора някои по-трудно достъпни места, като този подземен гараж в Офафар, квартал на Валенсия между две малки реки. И преди опитвахме да стигнем до гаража, но водата беше много дълбока. Даже не е вода, кал, не виждаш нищо. Към момента не може да се работи. Няма как да разберем дали вътре има жертви или не. Ще изчакаме и ще изпомпваме водата. Част от загиналите над 200 души са изгубили живота си на места като това, под земята, опитвайки се да се измъкнат от бедствието с автомобилите си.